Чакай. Александър има един клип на... Чакай, не играем, бе! 6 на 6, аз съм. Чакай, кажи там какво ти има. Един клип от Хелуин с картите си вчера прави. Много искаш. Кой клип бе? С Хелуин ти си... Тя на единствена, че това е 7 на 7. преди 7 години. Не, си на 3 чека преди си години. Какъв е този клип? Аз бия! Какво беше сега? 8 на 7. 8-7 за мен. Асистента ни снима и няма кой да ни носи точно. Това е мини Ролан Гарос. 8 на 8! Тандратата! Още две ти остават! Мама, къде са боите? Ние вървим опашка за опашка. Това не е честно, мама! Честно си по правилата. Какво беше? 9 на 9. Ти беше. Що 9 на 9? 9 на 9. Що? 9 на 8 беше, сега е 9 на 9. Що? Защото така, що? Хайде и сега. Това се беше точка за мен. Аре де! Аре! Ще играеш честно. Какви сервизи ми биеш? Аре, виж, даже не ти забива. 10 на 9, още един. 11 на 21 игра. 11. Чакай де! 11 на 9 разбия. Аре до 20. Аре, 20. Това е моя. Добре, бе. 1-0, значи. На 10. 1-0 с мене. Може ли да отворя това? Може. Това не е честно. 1-0, това си е по правилата. Така да няма аз да не мрежда. Не мога да го отворя. Не ги пипекам. Четири на това. 17 на 10. Гати слабак. Ще ни стъпа топче. Ужас, живем, трябва да ти биеш. О, 5 на 1. Още 4 миста. Какво се радваш да биеш тази слабачка? Погледни, не мога да... Чакай! Алис, 5 на 2! Значи аз ще ги бия по-силните нишки, не мога да ги фащаш. та изкара всичко от шкафовете, сега ще стане страшно. Аз знаеш колко съм добър в ниски. Алекс, дай топчето, дай топчето. Bonjour. Bonjour. Excusez-moi, je regarde juste les fenêtres. Quoi? Regarde les fenêtres. Ти биеш. Той се е загубил, май. Чакай бе. 7 на 2. Не е честно, тя ще ме бие. Много гадна майка имаш, просто... Грам фандък не ти пуска. 8 на 2. Аз бия. То бие гати майката. 9 на 2. Ти ме обясняваш. Абе, тя те размаза, бе. Шуши. 10 на 2. Ти се предаде, бе. Това беше гадно. Защото казвате, че не мога да играе. И ме обидихте. О, аре бе! Нали сега? Шо те пъжетето, бе. Сега колко е? Вече е нова игра. 9 на 5, бе. Да, свърши играта, бе. Аре сега аз да бия майка ти, може ли? 1-0. Да, бе. Аз съм много силна.
Без забивки игра. Защо? То това е султа на играта. Да. 3-0. Да бе, човек, разбирам, окей, ако съм прав, ама... Добре, айде ще стана така прав. Ай с тия си револвер. Ако искаш да играеш тенис, то ще играе тенис така. 6-0. След 2 месеца ще станеш прав. Сега си крив. И половина. 6-0, аре, играй, бе. Червена Бермуда. Поне имаш привилегията да си червена Бермуда. Божу, Карол. Bonjour. Oh, bah. Oh! YouTube е стар. Si, Anne, you have a piqûre. Lovenox. anticoagulant. He will Yeah. have The injection. yes, yeah. And Искаш ли care, yeah, the one? just one. Колко инжекции сте били в него? 3. А? Yes, you. Не, No, тук he в... has needle, maybe they... No, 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 no. This. Lovenox. Дис, ето тук му бият. For the blood. В мускула му бият. В мускул Тук в колко ти бедро. биха? Една Три. съм виждала аз. 3. 3 са ми били. He Значи, has 3 injections. вчера, Yes. значи аз от I колко... put Чакай cream малко. and after I see with Dr. Ramondo. Да. I put Искаш ли крем за тази инжекция? yeah. Тази инжекция искаш ли крем или не? Чакай малко. Искаш ли крем за инжекцията, питам? Чакай само да те питам, инжекцията същата, каквато беше при него Да. ли? Ага. No. No cream. I put. Yes. C'est inhaler speed. Так? Comme ça? Ouais. This? Ah. Порк. Ouais. Порк. And necker comme ça. And Yes. here you make. Тук си я правят с кремче, искаш ли? You make. Не. Мейк. No cream. На крем. I go from. Go. I go. Difficile. 6-2, айде играй. Колко ти да ти бия, бе, не мога. Аз така малко си Пратаха. Не можеш. Айде, моя точка. 7. Не я докоснала маска. 7-3. Антон е стъпил си на крака. Знам. Може ли това да го прави? Аз съм го подпрял с възглавница. Ти си ми го подпрял, той кръка ми отпусна, аз не мога нито да го дигна, нито той ми седи така. Аз нищо не му правя на кръка. А тукашния мозък физиотерапевт не минали ли да види? Мина. И какво каза, хареса ли му Бермуда? Защото той предишната искаше да го прави. За тая какво каза? 7-4. Че е джипси. Аз му казах, че е джипси. И той се съгласи. Не са виждали такова извъртение на изкуство, ръч.